Продължаваме от студиото, както ви обещах, с Сашо Диков. Здравей, добре дошъл. Добре заварил. Какво се случи в СЕМ, накратко, защото имаме и видеоматериали? Джихад. Така ли? Джихад, радикализирани. Четири радикализирани жени. Срещу? Срещу онзи сбъркан шеф на радиото и коренна промяна в поведението ни. За една седмица се радикализираха радикално. Абе, обикновено тези промени стават много бързо и аз се учудвам защо така. Значи, днес те трябваше да обявят, както бяха казали, чакаме да се върне госпожа Георгиева, агроспециалистката. Специалистката. Ти успя ли диплом... да се срещнеш с нея? Естествено. О, добре. Естествено. И тя не пропусна да ме разкритикува, защото аз съм плах и такъв. Ще видим след малко да. Как се развиват нещата, ще те са драматични, динамични, драматични и така нататък. Аз постигнах един голям успех, но пак за това, защото аз съм скромен. Добре, и... само да ти кажа, защото новината е от последните минути. Станислав Костов е казал, че независимо от това, че му искат оставката, той няма да си я подаде. Нека да стартират процедурата както си искат. Сега, те казаха, че ако до една седмица не си подаде оставката, следващата седмица откриват процедура за искане на неговата оставка. В интерес наистина, тъй като не ми мина през акъла по-рано да проверя, ако те му гласуват оставката следващата седмица, има ли право той да обжалва в съда? И значи ли, че ако обжалва в съда, ще остане... Отиде дълго време. Ще отиде, но не съм сигурен, може сега има ли право или няма, но... Твой добър приятел Вежди Рашидов си видял днес. Днес имахме изключително, как да кажа, романтична среща с господин многоважаеми и дълбоко почитаем академик Рашидов, защото той поиска към него да се обръщам с академик. Господин академик Рашидов. И аз като плах и в същото време... Аз съм млад неопитен репортер. Млад неопитен и попиваш всички добри обноски, те ми идват и отвътре. И така, че ако по твоя сценарий е дошло време за господин академика. То да при нас, знаеш, че сценария, когато ти си тук, винаги в последната секунда. И това е хубавото на тия предаване, защото наистина са наживо, наистина няма запис, няма монтаж и така нататък. И добре, Сашо Диков и Вежди Рашидов. Уважаеми господин академик Рашидов. Не съм длъжен да кривика след мене като хамалин. Моля ти се, аз имам права и свобода. Как не наред? И не съм ти длъжен. Що отнемаш правата ми на свободен човек? Аз не отнемам права. Вие сте по коридорите, не скача върху мен. Вие сте на ключова позиция. На обществена позиция. Да, права. Да отговаря. Служам да ти дигам рейтинга, не мога. Не става дума при такъв скандал в радиото като шеф на комисията. Какъв скандал като... има си СЕМ, питай тях, що тича след мен. И подвикваш като хамалин зад гърба ми. Аз ти съм човек от улицата. Като хамалин не подвикам, казвам господин Рашидов. Не мога и тебе да стигна. Господин Рашидов, казвам. Имам права, не пове. Ако искам, ще ти го отговоря, ако искам, не. Дай ми правото да бъда свободен човек. Сам, какво, когато... като съм публичен личност? Нямам права ли? Лишаваш ме от тях. Не. Само, че вчера след като... Не подвиквай тогава зад гърба. Не е достойно. Аз се извинявам, не подвиквам. Само споменах ви името, господин академик. Смятам, че и ти трябва поне да се научиш да уважаваш хора, които са те уважавали години наред. Но поне заради публиката би трябвало да кажете защо вчера... Защо... Тя по цял ден съм ти тема в предаването. Живей, работете, плюйте, но не ми подвиквай. Не го заслужавам. Второ съм академик, ще ти донеса. Именно академик, аз казах го преди малко. Дълбоко почитаем. Колко да ти е странно? От срам не го казвам. Всеки втори цървул е професор. Извинявай. И това съм и професор. Колко да ти е странно? Чудесно. Само, че хората се интересуват защо... Само, че съм скромен човек и мълча. Да. Просто не звучи гордо вече това. И те моля, не ми викай като такова. Не го заслужавам. Винаги съм бил с уваженика. Аз не ти подвиквам. Аз не те гона по коридорите. Дай ми правото на свобода да вървя. Що трябва да се притеснявам да ни те вида? Не става дума за притеснение. Така да ми е приятно да те вида. Не става дума за притеснение. Прави вечест, господин академик. Аз съм платформа да ме плюиш. Съгласихме се с това. Никога... Аз няма да те плюя. Аз мога.
И аз мога. Исках да ви похваля за това, че Кошлуков при искането на пари от страна на Кошлуков, вие сте казал първо реформи, промени и тогава пари. Трябва. Разбира се, на всеки е ясно. Никога винаги съм бил човек, който хубаво е, когато човек иска и да даде. То е просто. И затова помогнахме. Оптимизацията не е само да уволняваш хора, да промениш програмни схеми, да направиш атрактивни, хубави програми. Да, това казах на Кошлуков. Нищо особено. Да, разбира се, ако може да оптимизира и това да го направи. Защото много телевизии работят с 100 човека, националната с повече, но това нека прецени генералния директор. Негово право е. Аз не разбирам защо генералния директор не може да освободи някой. Не може да си прави екипите, улицата да управлява. Вярно е, че сте склонни да му да дадете мнение за отпускане на повече пари, за погасяване на задължения. Защото телевизия добра се прави с пари. Това е така. Хубав театър се прави с пари, хубаво изкуство се прави с пари. Телевизията е сериозно место и се прави с пари. Вчера сте гласували на редото да бъде направен одит от Сметната палата, което е много добре. От... Саша, много ме наскърбяваш. Много с удоволствие бих ти отговорил на всичко. Не ми се иска. Прости ми. Последният въпрос. Защо... Никога не съм тъплил. Мога да го направя по всички медии. Да те нападам всеки. Имам и основание за някои неща. Не го правя човек въпрос на възпитание. Твоето е платформа да ме плюете. Плюете, ако ви е красиво. Само, че умръзнахте както на мен, така и на публика. Последен въпрос. Защо за радиото вчера не е поставен въпроса за натиска и цензурата в радиото да се разгледа и този въпрос? Ох, Сашо, и на теб да ти отговоря. Явно всичките това искат. Когато един човек казва има натиск, излиза и казва кой го е натискал. Общо не се говори. Не е така, както журналистите вън. Казаха ми, че той е бил... Що не носиш отговорност? Защото някой е казал. Говори се, че... Колега, когато има престъпление, се казва, този извърши това. Не е нормално да го извикате Костов и да го попитате кой те натисна. Трима журналисти казват, че има... Комисията по култура няма тези правомощия. Ето това трябва да разберат и хората. Да, ние регулираме, примерно, членове на СЕМ. Там може да бъдем атакувани, може да бъдем критикувани, може да бъдем обвинени и похвалени. Но СЕМ трябва да го извика и да го пита. Но, така да говориме. Казва се кой. Когато човек казва, той ми каза, че има натиск. Кой носи отговор? Никой. Натиска откъде? Не се знае. И сега веднага, кой ви препоръча господин академик, госпожа Георгиева, за член на СЕМ? Добре, както искаш. Кой ви препоръча или кой ви наложи да гласувате за агроспециалистката, госпожа Георгиева, за член на СЕМ? То трябва да ми поръча ли някой? Очевидно е поръчка. Всичките кандидати горе-долу, най-свясното, което се представи като си ми беше това. Само, че кой препоръча мен? Това ме е. Айде да не казвам кой заповяда. Общо мнение беше на хората. Аз имам комисия от всички партии. Нямам само мое едно мнение. Обида за 70. Не може агроспециалист с 3,80. Тук нататък вие имате думата. Ако човека не става, вие ще го кажете. Обществото, ако е доволно, да. А ако не е доволно, има форма, оплакване, идва и се решава проблема. Но комисията от всички парламентарни групи, не е само ГЕРБ. Общо е мнението, общо беше гласуването и гласуването беше на всички членове. Аз само мога да вода... Чия е идеята тогава? Айде, ако не препоръката, чия е идеята? Тогава е предложил. Аз само мога да вода заседанието. И кой е той, Сашо? А? Кой е той? Ами, той е един и същ, според мен, който е препоръчал и Георгиева, който е наредил да бъде избран Костов, който е наредил да бъде избран Кошлуков и още всичките тия работи, които стават ей така, същия, който е накарал СЕМ да обърнат мнението си и позицията си в рамките на една седмица на 180 градуса. Така че наистина Костов, който вчера или завчера написа открито писмо, където плаши с съд и така, само че той плаши, защото той не бил налагал никаква цензура в радиото. И е прав. Той не, защото заповедта е на бившия шеф на програма Хоризонт. Николай Кръстев за спирането на Силвия Великова. Той не е. Той искането за спиране на Хоризонт е на техническия директор. Само, че забележи какво пише в член 67
от закона за радио и телевизия, да ти кажа. Не знам. Така, за прекратяване предсрочно мандата на шефа на БНТ и БНР, ако извършва или допуска извършването от други лица на груби или системни нарушения на разпоредби. Дори и той да не го е извършил. Допуска. Да. Защото той носи главната органовата. Добре, че... според тебе, днес бе създадена една комисия. Председател Тома Биков, знам председател Александър Симов, която трябва да разследва цялата ситуация в българския парламент. А в българското националното радио. Това е анкетна комисия в комисията в парламента, да. Аз, окей, много добре. Да разследва какво става. Само, че се питам в задачката. Или да защо... проучи фактите и причините. Така. Защо при много по-малки дефицити в националното радио се прави тази комисия за разследване на работа на радиото, а не се прави при чудовищни дефицити и разхищения и бандитизъм в националната телевизия, не се прави същата комисия да се възложи работа и за проверка работа. И знаеш ли основният въпрос, на който трябва да дадат отговор, кой е упражнил натиск? Значи, по този повод от сряда СЕМ са дали сигнал до прокуратурата да разследват кой е упражнил натиск и чакаме сега, тук става още по-интересно, чакаме прокуратурата по всяка вероятност да трябва да проверя сама себе си кой е упражнил натиск, защото след като натиска е върху съдебния репортер Силвия Великова за и да не отразява Гешев, най-нормално е някой от позициите на прокуратурата или за да защитава... Добре, според тебе има ли политически натиск върху радиото? Естествено, че той няма какъв да е друг, ако в политическия натиск включим и прокурорския натиск. Значи трябва да търсим отговор на въпроса кой го е, кой се е обадил. Естествено, така че той е повече... Логиката води на там, че някой... който, тъй като става дума за засегнати интереси на Гешев и на процеса на изборите. Това е толкова елементарно. И прокуратурата би трябвало вече да е напълно нещо, защото това е въпрос за часове, да се провери на телефона на Костов, кой му се обажда в този период и сме готови. Само, че... Добре, има един друг въпрос. Много журналисти от радиото казаха пред СЕМ, че има натиск върху тях. Те не би ли трябвало да кажат кой също е упражнил този натиск? Значи те не знаят, има натиск. Костов се е оплакал и пред Силвия Великова, и пред Ивайло Савов, бившия шеф на Хоризонт, че пред тях Костов се е оплакал, че го натиска. Да, той каза, че има натиск. Да. Но той пред мен отрече. Да. Аз го питах. Той отрече, никой не го е натискал. Тогава, като така отричаш и като нямаш грам достоинство да си подадеш оставката, айде телефончето дай тук от GSM оператор. Или поне името. Или поне... добре, има той като не иска да го дава. Дай телефончетата и прокуратурата до сега вече, и тя нищо чудно, те е наясно. Прокуратурата има разпечатка на телефонните разговори, не може да няма. Да, това така, ти че... казвам. Да. Тя може и да няма, но най-елементарно да поиска, да ги вземе и сме готови. Само, че нека да видим, защото сега както в Рок скоро написаха, прокуратурата, ако каже и Гешев, на който е възложено, ако разкрие тия, които са го натискали, значи Гешев наистина се бори с недъзи, корупция, злоупотреба, власт, така нататък. Ако обаче не каже, ще излезе, че... Да. А? Абе, вярно ли е? Днес научих, че СЕМ вече имали модерна апаратура за провеждане на заседания, за въпроси на журналисти. Не знам как да се поизпъча така, моята крехка, финна фигура, така да се поизпъча, защото преди 2-3 седмици аз преодолях моя свян и срам и притеснение и казах на София Владимирова, казвам на какво прилича това тук никакви, защото местят микрофони от едната в другата. Цигания, пълна цигания. Казвам, не отива на високо професионална комисия като вашата, изключително принципни решения, която взима винаги и толкова важни неща да се общава. Правилни избори. Така, правилни избори, безспорно, да не са уредени тия елементарни битовизми, свързани с работата. И виж сега днес как бяхме посрещнати. Добре, нека да видим материала. Колегите са го заредили. Виждам много микрофони. Колеги... Уважаеми зрители, сигурно си спомните на една от предишните сбирки
нещастното стъженче, ваш приятелник, се възмути, че трябва да се местят микрофоните, че никакви условия няма за работа, тогава госпожа шефката на Сен София Владимирова обеща, че нещата ще бъдат коренно променени. Ето, че днес, о Боже, виждате как съвсем друга обстановка. Това са същите микрофони, като в гранитната зала, по същия тип са. Ето тук, като натиснеш това копче, сега изключвам микрофона, като натиснеш копче, тук светва червеното, че можеш да говориш. Наистина, изключително модерни са тия. Я да видя дали може да се винтва. Няма отвинтване, уважаеми зрители. Няма отвинтване, има натискане и махане на микрофона. Това е по примера на господата от гранитната зала в Министерския съд, когато бяха отвинтили микрофоните. След срещата са на българите с Урсула ван фон дер Лайен, или както я нарича джамбаски, фон дер Лайнен. Може би грешката е вярна, той се гаври с нея, защото ние. Така че, ето го, да видим тук как да трябва да влезе микрофон. Окей. Това е положението. По някой път изпълняват и сега така. Сега мога да те обвиня, че си повредил апаратурата. Сигурно, обаче, онова, което остава зад кадър. Да. Аз си издействах награда потупване под рамото пред строя от Ива Николова. Като награда. Де аз, все пак. Грешката от пик. Как? Така че, тъй че. Но, микрофоните, остави микрофоните, но една от другите теми, които няма кой да ги види и няма кой да ги коментира по друго място, е така фриволното поведение на някои министри, които са до Бойко Борисов в СИУЛ. Ще гледаме какво правят и Каракачанов, и Горанов по време на официални събития. Покъртително е. Покъртително какво правят? Какъв израз на лица на елементарно уважение към домакините? Те би трябвало да знаят, че на изток особено хората са изключително финни, разбират от най-малките жестове. Протокола е детайли изработен. Детайли и така. Просто уникално неуважение. Но никъде не сме го виждали такъв материал, не е излъчен. Не е излъчен, защото змийското око на това, на репортерчето, но има нещо друго. Сега, в контекста на това, което говорим, не знам как да се разбира това, че Института за чужди езици е наградил господин Борисов. Му е връчил специална награда. На какъв език? След това не мога да кажа, за принос в развитието на българистиката. Цитирам. И сега, тук гадното е, тук ще прочета нещо, което нямам нищо общо. Да. Един гадняр, който аз не го познавам, Слави Т. Трифонов, вчера в 14:33 минути е написал, че Университета за чужди езици Хан Кук в сила е удостоил с почетен знак министър-председателя за приноса му към българистиката. Най-вероятно неговият принос е, че знае български. Така, реших да сложа на място нещата, на които той е. Така, първо трябва да започне, че той е комунист. Такива са факти. И така, Бойко Борисов е комунист, каратист, тенисист, футболист, шахматист, артист, машинист, българист и т.н. нататък. И се чуди коя дума помогнаха ми сценаристите. Цяла едната дума, която обобщава всичко това, той е класически хвали пръцковист. Представиш си този трол, Слави Т. Трифонов, да, където си е скрил в някаква миша дупка и изведнъж във Фейсбук излиза с няколко изречения, фундаментално изследване. Фундаментално изследване, което просто е така. Но онова, което е най-фундаментално вече в сферата на абсолютно сериалното, ние знаем, че господин Цацаров, защото до вечера ще видим първата част на интервюто с Пол Фриман. Това ние излъчихме вчера. Вчера излъчихме една част. До вечера ще видим наистина. Даваме го още веднъж да кажа. Не те ли го поискаха от прокуратурата вече? Никой нищо не е искал. Така, даваме го, защото основната задача на журналистиката е да дава и другата гледна точка. Пак казвам, и няма да се уморя да казвам, Калпакчиев, председателя на състава, да допусна огромен гаф, като не си направи отвод
от това дело, защото при такава, при такова решение или такова определение, както е юридическия израз, той трябваше да си дава сметка, че ще бъде разкъсан не толкова заради решението, а решението като повод, а защото той е човека дръзнал да каже, че Цацаров не става за главен прокурор още по време на обсъждане кандидатурата му. Той е шеф на Съюза на съдиите в България, дисидентски орган, който е против чугуненото мнозинство и статукво в съдебната система и всеки опит ще бъде използван, всеки пол ще бъде използван за смазване и на Съюза на Кълпачи и така нататък. И той трябваше наистина, и тук е прав, Цацаров да казва, че той и другата членка на състава, Веслава Иванова, трябваше да си подадат, да си направят отвод. Но другото, което каза Цацаров, поиска възобновяване на делото. И слушай сега, една от най-известните, утвърдени и опитни адвокатки, Даниела Доковска, какво казва? Отдавна не я бях чувал тази жена. Така, сега слушай какво казва. Главният прокурор вече поиска възобновяване на делото. Не, той не е неук. Той отлично знае, че тези дела не подлежат на възобновяване. Това го знаят и студентите. Но ако Върховният касационен съд спази закона и откаже да възобнови делото, виновен ще е пак съдът. И пак няма да се постигне така желания баланс между правото и справедливостта, както цитира Доковска. Лошият съд и добрият главен прокурор. Дерзайте! Следващия главен прокурор ще е още по-добър. Това е част само. Целият пост на Даниела Доковска. По-добър не е в кавички, нали? Естествено, така. Да. И, разбираш ли, колега Колев, за какво става дума? Цацаров да предлага нещо, което отлично знае, че е незаконно. Само че за да накисне Лозан Панов, защото той предлага, Върховния съд трябва да си каже мнението. И на тук на 23 или 4 октомври Върховният съд трябва да се произнесе допустимо ли е това, което иска Цацаров или не. И той добре знае, както казва Доковска, че е незаконно и недопустимо, само че те като кажат недопустимо е, мошенници, ето Лозан Панов, грантаджи, саботират, убийци пускат и т.н. Този човек, след като 7 години не успя да повдигне нито едно обвинение, не присъда, нито едно обвинение за корупция по високите етажи. Виж за какво става дума сега в неговите действия, но какво да правим. И никой друг до този момент, освен Доковска, не посмя по този начин да кажем нещата. Правим чест, че на 300 съдии днес се излезе с декларация, че така не става. Това е тези... Да действа, да реагира на настроението на улицата. Това е пагубно. Да не правим прогнози, но според тебе как ще завърши цялата сага? Не мога да кажа. Сега чувам, Пол Фриман казва в интервюто още от понеделник, той има паспорт, донесен му от Австралийското посолство от Атина. Да, но имаш някакъв проблем, нещо не са ги допускали или представителите? Не има проблем, че има забрана за напускане на България, но се оказва, че тази забрана е от преди произнасянето на съда. След като присъдата влезе в сила сиращия 20 години, тази забрана отпада и остава само решенията на съда. Така че юристи, адвокати ми казват, в момента, когато Пол Фриман има документи в ръцете си, сиращ от понеделник, той трябваше да е трябвало да е пуснат от лагера. Така ли или не, аз не мога да кажа. Факт е, че Пол Фриман казва от Австралийското посолство търсят съответните фактори за да уредят нещата. Те се крият тук в България. Екатерина Захариева в Нью-Йорк, външния министър на Австралия, иска среща с нея. Тя се прави на зета и отказва среща и демонстративно казва, че никаква среща не е имало. Разбираш ли до къде са стигнали нещата? Да, аз не казвам кое право, криво и тъй на плюс това ти да си чул някой да казва за фактическата обстановка, за фаталната вечер, трагична вечер. Не, говориха камери, къде се вижда, къде не се вижда, какво беше, само това слушах и аз се обърках вече. Само ти казвам, не случайно никой не говори за какво е станало тая нощ. Не. Никой не говори, защо не говори? Може би защото, сега ще ти кажа позицията на адвоката на Пол Фриман. 13 фенове, ултраси на Левски от Какво беше? Южна дивизия. Южна дивизия, да. Набиват един циганин,
След което Пол Фриман разменя някакви думи с биячите, набивате него, просто го и той казва, ако не беше ножи в мен, ще да съм мъртъв. Да. Дали, това е истината. Това част от тези неща се вижда на видеото, което не е взето под внимание в съда. Добре, Сашо, тъй като и времето много така напредва, аз искам да се върнем, ти понеже спомена Бойко Борисов в Корея, но сега излезе една много интересна така новина от снощи, че по време на войната много деца от северна и южна, от севера и юга са останали сираци в Корея. 500 от Северна Корея са били приети в България, а сега обърни внимание. А майката на Бойко Борисов е била учителка на голяма част от тях. Много хубаво. Знаеш ли, аз съм един от малкото журналисти, които са били в Северна Корея и в Пхеньян. И знам какво представлява. От едната страна и двете Кореи разрушени от войната. Едната е вече 12-та по икономическо развитие. Южната Корея, Северна Корея, верно, че годината беше 89-та, глад, мор, оскотяване тотално. Добре, да се върнем към СЕМ, защото все пак госпожа Георгиева е тема на част от твоите разследвания. Аз отидох, да, ще си призная, то ме влечеше към СЕМ, не толкова съдбата на този объркан човек, генерал. Ти си имал някакви селскостопански въпроси. Точно така. Да. Аграрни, да. Така. Интересувах се от квадратно-гнездовия метод за засаждане на зеленчуци. И ролята на пестицидите на върху развитието точно на растението. Точно така, да. Добре, да видим твоя репортаж. Госпожо Георгиева, вие твърдо ли сте за тази оставка? Не, само не. Господин Диков, аз се радвам, че намерихте време да ми зададете този въпрос. Да. Щях да съм още по-щастлива, ако при гласуването ми в парламента ме потърсихте за коментар. Сега за това съм дошъл специално заради вас, ето за вашия коментар. Страхотно в момента вярно ли е, ситуацията... Че, вярно ли е всичко това, което си написа за вас? Че сте висшето образование по агроспециалности и че дипломата ми е 3,89. Ето за специално за вас съм дошъл. Сериозно ви казвам. Защото... Нека да не сменяме важността. Днес събранието извънредно заседание беше по друг повод. Благодаря. Не бягайте. Не бягайте. Не, няма не бягайте. Излиза, че е вярно. Излиза, че е вярно. Излиза, че е вярно. Че дипломата ви е 3,89. Това е лесно проверимо. Ние оспорваме наличието или липсата на такава. Какво е образованието ви? Икономическо. Университета за национално и световно стопанство, ако на вас... Само, че филиала му във Враца, нали така? Да, има филиал в Свищов. Всички университети имат... Агроекономическо. Верно ли е, че е агроекономическо или е друга специалност? Аз съм вифаджия. Ако трябва да говорим, аз съм вифаджия. Съвсем не най... Образованието ми е агроекономика. Последен въпрос, ще позволите ли? Последен въпрос. С цялото ми уважение. Така. Признайте, защото го гледам как се гърчи и вежди Рашидов. Кой ви уреди на този пост? Ден ви пожелавам и така лошо сменихме фокуса. Не, няма нищо. Фокуса си е, този фокус си е фокус. Не, днес има безпрецедентен случай обсъждане на заседание. Вие ме питате други неща. Хубав ден. Важни са за хората и тези неща. Моя приятел Вежди, когато го попитаха Вежди, защо така тая жена с 3,90, той сгънат и сгърчен, академикът, нетипичен за него стил, каза ми, моята диплома ниска. Ема и твоите диплома искам, да. Така да се гърчи, значи някой от много... знаеш как са подобни случаи? Разбираш, нещо на доста високо е било, е била препоръчена агроспециалистката. Като кажеш така отгоре... И явно, нали то... Е, някой може да си помисли, че е извънземен разум, който диктува, да. Какво още до вечера? Още правим разбор на епохалното участие на Цветан Цветанов при Жени Марчева в BTV. И как критикува Бойко Борисов открито, и как казва, че около него са събрани хора, които само му говорят това, което иска да чуе, и че тези неща са далеко от истината. В същото време не и прощавам на Жени Марчо, защото не може два основни въпроса да не зададе. Дали това е цената на ексклюзивността? Не знам, но както и да е. Освен това, на заемото от господари на уеба, някой ще
Господар на ефира, като ги шкафтираха отново, станаха господари на уеба и там пускат разни видеа. Така че имаме разрешението от продуцентите на господарите на уеба да ползваме тяхната картина. Става дума как от НСО екип, кортеж се държи като улични мутри на къде? Пътя. На пътя, на булевард. Разбираш? А веднага не си се отбил, а след това те натискат навън към банкета. Така че Веселина Томова гостува в студиото, нали разбираш? Поредната и книга. Поредната, не, аз не знам. Мисля, тя е втора, защото Бандитската Варна беше първа. Значи, тя е добре. Да. Цяла тухла е написала. 510 страници. Отново обаче се купувала като топъл хляб. Второ издание вече било на привършване. Така че имаме много интересна... Ето сега това са ние кадри. Бързо реагираме, да. Така. Това са кадрите от господарите на уеба. Ето, дали виждаш за какво става дума? Тъй, че не мога, за съжаление, не мога да кажа, пък и нямам информация, кой е в този джип. Така че нищо чудно отпред да е и Мерседес 1. Остава пълна мистерия, защо крият жената, която се блъсна в Мерседеса на Караянчева, мъжа, били покрити пълна тъма. Тъне и никой добре, не... Добре, значи всичко не това до вечера. Всичко това до вечера. Много интересно, че ГЕРБ в коалиция с патриотите в град Септември, по-късно арестувания кмет е... Кандидат. Кандидат на ГЕРБ и на патриотите, забележи. А по-късно арестуван един друг сводник, съден, лежал 3 месеца в испански затвор заради проститутки, там като сводник, като трафик на проститутки. Той пък е кандидат на същата коалиция ГЕРБ и патриотите за едно село край Септември. Въобще, ГЕРБ, както знаем, е създаден за чисто... Всеки има право да се кандидатира. Точно така. Точно така. Добре, да ти пожелая успех до вечера, уважаеми зрители. Не забравяйте, 20 часа Евродиков, само по Евроком, както се казва. Благодаря ти още веднъж. Време за реклама.